Какво е мнението ви като сертифициран дизайнер на пасивни сгради? Доколко се е подобрило разбирането за устойчиво строителство у нас? Разбирането за устойчиво строителство у нас не мога да кажа, че много се е подобрило, но един малък сегмент от хора все повече разбират колко важно за комфорта на обитаването им е една сграда да бъде проектирана като енергоефективна и другото или пасивна сграда. Сградата да позволява самата сградна обивка да позволява да се постига един добър комфорт на обитаване, без да е необходимо климатизация, допълнителни съоръжения. Това значи пасивна сграда. И вече има, и то е доста, тази маса всъщност расте, критична маса от хора, която оценява колко важни са тези компоненти, да се спази, да бъдат спазени, за да се постигне един добър комфорт на обитаване и в една жилищна сграда. Сега, относно конкретно моите проекти, нали, като пасивни сгради, те надскачат само този критерий. Те са пасивни сгради, изградени от екологични материали, изградени от сламени панели, конопена вата и така нататък. Тези сгради от ден първи имат нулев въглероден отпечатък, докато конвенционалното строителство на пасивна сграда, тя започва да бъде екологична след 60 години на експлоатация, докато сградата, построена от естествени материали, по правилата за проектиране и строителство на пасивна сграда, е екологична от ден първи. Тя даже е carbon catcher, в смисъл тя сама в себе си е уловила определен тонаж въглерод. Радвам се, че в България вече има доста клиенти и хора, които искат такъв тип сграда, да живеят такъв тип сграда. Не се усещат, че рискуват наратива за сламената къща, която ще бъде духната от вълка, вече е строшен. Аз се и радвам, че вече и излезе от екологичния екстремизъм в съзнанието на хората, тъй като този тип строителство се появява и на големи форуми и ето може да спечели и дори на архитектурна награда. Това е, освен че аз смятам, че е мейнстрима, в смисъл една голяма вълна, която вече в света е много добре оценена, че всъщност строителството с естествени материали е един от основните начини да бъде решен проблема с въглеродния отпечатък при строителството, тъй като всъщност строителството е един от основните продусери или създатели на въглероден отпечатък в света. И радвам се, че в България има хора, които го оценяват това нещо. Радвам се, че аз сам имах щастието да направя обекти в различни мащаби по този начин. Има от еднофамилни къщи до селища, изцяло изградени с естествени материали. Аз също се радвам, че в България има хора, които оценяват този тип строителство. Надявам се да станат повече, защото в крайна сметка всички мислим за бъдещето на планетата. По отношение на това дали големия лош вълк ще духне къщичката, ние я сравнихме с модерната версия на къщата на Батман. Така че беше много харесана. Миналата година получихте номинация в конкурса за екоселище Поляне. Ще имате ли развитие по проекта? Екоселище Поляне е проект с строително разрешение, то започнаха строителните работи, направиха се външните връзки. Една от къщите се направи, но за този етап е замразен. Причините са други инвестиции на инвеститора. Имате специализация към центъра Еколе де Шальо в Париж за опазване на културното наследство и доколкото ни е известно, имате разработен проект за реставрация на банския комплекс и казиното във Вършец.
Има ли някакви добри новини по отношение на проекта и какво е необходимо да правят архитектите за опазване на недвижимите културни ценности в България? Ами да, има добри новини. Едната добра новина е, че за първи път всъщност този комплекс по линия на моето изследване започна да бъде разглеждан като комплекс. До сега те съществуваха като отделни сгради. Сградата за казиното, нова баня, стара баня и никога не бяха разглеждани като нещо цялостно. Всъщност те от ден първи на създаването на тяхната концепция, те са цял бански комплекс. Има архивен проект на генплана, в който дори павилиончетата, които са за билети, са били измислени тогава. Единственото е, че се е случило поетапно. Но с днешна дата те съществуваха в архивите, в съзнанието на всички, че това са едни просто отделни сгради, паметници от местно значение. Докато сега, с днешна дата, те могат да спокойно разглеждани като част от комплекс и комплекс, те са паметник от национално значение, тъй като това е единствения по рода си в България комплекс от такъв мащаб. И това е хубавото, че се смени начина на гледане, начина на разбиране за тези сгради и въобще и обкръжаващата ги среда, тъй като и обкръжаващата среда е създадена по едно и също време и със смисъл за този комплекс. И за да бъде опазена, тя трябва да бъде разглеждана в цялост. Иначе няма как да бъде опазена. Ако разглеждаш само един обект или тогава би позволил, примерно, павилиончетата да бъдат махнати или градинката, която е пред банята, да бъде направена на нещо друго. Визуалните конуси, които съществуват, ако не бъде разглеждан като комплекс, могат да бъдат сложени най-обикновени теникени, ханове, кебапчиници и така нататък. А всъщност точно тези визуални конуси са нещата, които правят мястото ценник. Това са фоновете, на които хората искат да се снимат, искат да застанат пред тези пейзажи. Това е хубавото, да кажем. Малко ми звучи като новите инстаграмабъл места. Новите? Инстаграмабъл места. Би могло. По-добре от... То всъщност това е и градообразуващия фактор. Там за конкретното място, за Вършец, това е града се е случил по линия на този комплекс. Допреди това е било най-обикновено село, но село, което е имало следи от римска баня. И това е в познатата наша история. Иначе преди това си е имало римска баня, нали? И тя е била прекрасна. Като притежател на дипломи за Building System Specialist и BIM Manager, по какъв начин изкуственият интелект променя архитектурната практика и вие самият използвате ли го в работата си? Изкуственият интелект е нещо, което се запознавам в последните, примерно 2 години, да кажем. Мога да кажа, че е доста мощен инструмент. Доста мощен инструмент, но като такъв мощен инструмент той е необходимо да бъде контролиран, за да бъде инструмент. Дори да не умее някой да го контролира, той наистина създава такива асоциации, които човешкото съзнание, човек като дизайнер, всъщност му отнема много енергия, за да свърши всички тези неща, които са от света. Тя е една определена сетивност, която има твореца. Изкуственият интелект го постига, той е като стероиди, да кажем, някакъв вид такъв, но за мен е много мащабно и страшно нещо до някаква степен. За мен изморяват на образите, които създават, темпа на образите, асоциативността, която аз винаги, моята сетивност, съм се радвал на нея, че общо взето можех да предскажа, сега ще се случи това, в дизайна, докато сега се случват, те няколко артисти работят много усилено с изкуствен интелект, Инфо, Артуро Тедесчи, мога тях да кажа като мейнстрим, страхотни, но изморяваме това. Аз искам някакси да има един свят за изкуствен интелект, един свят за нас, защото много е хубаво усещането като творец да можеш да предскажеш ти, а не чрез него.
Това мога да кажа. Опасно нещо е и мощно нещо. Опасно във всяка една сфера, според мен. Ами Не да, само. да. Ако до сега живота ни течеше бързо, сега този свят с непрекъснато генерирани картини, свързани асоциации, е още по-бърз. Дяволски бърз и вече доколко разбираем от нас. Този нали, човек живее живота, който разбира. В един момент става зрител. Да, общо взето препуска. Архинова проведе своето 10-то юбилейно издание. Смятате ли, че конкурсът е полезен за бранша и бихте ли добавили или променили нещо в него? Смятам, че конкурсът е полезен, хубав и смятам, че той е демократичен, организиран и конструиран по друг начин, позволяваш повече млади хора, повече концептуални проекти да има. Аз дори смятам, че този конкурс може да излезе на по-голяма, нали, да излезе от тези граници, спокойно. И го пожелавам, защото има смисъл. Развълнува ли ви наградата и какво почувствахте, когато я получавахте? Ами да, много ме развълнува. Като цяло се притесних и насметох. Исках да кажа, трябваше да презентирам повече проекта, защото аз представих, нали, благодарих аз, но проекта благодаря на хората, които са ми го възложили, благодаря и на съзнанието, което се появил хората да строят такъв тип сгради, да се доверят, защото една така сграда, въпреки че от естествени материали от слама, тя не е ефтино нещо като начинание, а и другото, то е за твоите деца, нали, за теб, за твоите деца. Това е нещо, което пропуснах от емоцията. И другото, че участвах, че другия ми проект ще спечели, затова за него се бях подготвил повече, който за жалост не спечели, но като реализация надявам се.